Здравейте, хора! В нещо видео ще правя прическа, а не гривнички. И ще видите. Така, първо ще срешам. Така, хора. Срязах я и сега вижте какво ще направя. Така. Ще взема една част, ето тук отпред. Така си мисля, че ще се случи, но ако не се направи така, ще пробвам по друг начин. Така. Сега, като съм го набрала това, го разделям ето така. Не. Ето така ще го вържа. Като сме го разделили така, ето така ще го вържа. Чакайте, хора, че не можах да си намеря ластика. Връзвам го така. Така. Сега ето тук ще направя плитка. И ще видите какво ще направя. Когато направя плитката, ще се върна. Така, хора, направих плитката. Не е много добра, но все пак. Така, и сега ще вържа. Ще вържа на опашка. Като я вържа, ще се върна. Така, хора, вързах я. И сега тук правим още една плитка. Като я направя, ще се върна. Така, хора, направих плитката. И сега правим ето тук, ето така кокче. Като го направя, ще се върна. Ето така, хора, трябва да е навита. И слагате фиби. Ето такива. Или има едни по-големи такива, дето са сиви, ама не си спомням как им беше името. И не мога сега да ви кажа точно какви бяха тия фиби, дето пак мога да ги използвате. Ако имате голяма коса, може да ги ползвате. Или пък ако искате да ви седат повече, да ви седи повече кокчето. Така, хора, не знам дали виждате, но малко ми е трудно да снимам и да правя прически. Така, хора, ако мога да пусна на това видео коментарите, напишете какви прически искате да качвам. Така. Ако сте много сигурни, може и с по-малко такива фибички, но аз не съм сигурна, че
ще издържи и затова слагам много. И да съм сигурна, че ще стои кокчето. Защото, както ви казах, аз не съм много убедена да стои. Така че, да. И така, хора. Ето я прическата. За мен се получи хубаво. Видяхте как я правя. И ето. Получи се някакъв резултат. Ето. Кокчето. Ето как стана.